Училище мило, ти родно здравей! И нека ти бъде честит юбилей! Огнище си ярко сред дивна гора, сияйно и славно щастлива зора! Така започва маршът на 127-мо средно училище Иван Николаевич Денкоглу. Думи, в които се крият спомени, гордост и вяра в бъдещето. Те звучат в сърцето на едно училище, което повече от 185 години не просто преподава знание, а развива личности. Не случайно, училището носи името на един от най-щедрите български дарители, а именно Иван Николаевич Денкоглу. Роден в бедност и останал сирак, той се превръща в символ на щедрост, родолюбие и духовна сила. Денкоглу променя съдбата на хиляди деца, като завещава не само финансови средства, а вяра в образованието. Единствен път към свободата. Вярвал е, че всяко дете заслужава шанс. И ние, неговите наследници, продължаваме този завет. Историята на училището ни започва в далечната 1839 година. Това е време на просвещение. Време, в което българският народ осъзнава силата на знанието. Именно тогава в центъра на София се ражда първото новобългарско училище. Днес най-старото светско училище в София е дом на над 1000 ученици. Тук при нас традицията среща новото време. От 1 до 12 клас учениците се развиват като граждани на света. Учат езици, развиват социални умения и самостоятелност. Внедряваме технологии, насърчаваме критично мислене и отговорност. Имаме модерна база, STEM кабинети, уютни класни стаи, физкултурен салон и училищна библиотека. Нашите ученици се развиват в крак с времето. Заедно с тях учим, творим, спортуваме и работим по национални и европейски проекти и програми. Затова и училището ни е едно от най-бързо развиващите се в столицата и по дух, и по резултати. Статистиката го доказва, но най-силното доказателство са нашите възпитаници. 127-мо средно училище е повече от училище. То е дом, общество, посока и най-важното – общност, която вярва, че всяко дете може да израсне като уверен, знаещ и достоен човек. Ако си родител или ученик и искаш да научиш повече, посети нашия уебсайт и фейсбук страница. 127-мо средно училище Иван Николаевич Денкоглу. Модерно училище с традиции.